Здравейте, следват 60 секунди спорт. Повече от 2 пъти превъзхожда като посещаемост останалите отбори в А група тимът на пловдивския Ботев. Канарчетата имат средно по над 10 000 души на мачовете си, докато ЦСКА и Левски, например, са с по 4 000. При това Ботев отдавна отпадна за купата в шампионата, има илюзорни шансове за титлата. Какво е обяснението? Кое се промени, че зачеркнатият преди 3 години изхвърлен при аматьорите клуб днес е най-популярният и гледан на живо у нас? Да си отговорят управниците на тъй наречените грандове, които много знаят и се бият в гърдите, но празните им стадиони показват друго. Традициите не са това, което бяха. И този, който разчита само на тях, може да се окаже един ден с празни ръце. Аз съм Тодор Шабански с днешните 60 секунди.